Здравейте, зрители! Аз съм Гафера БГ и тая нова игра, която я намерих кракната, както виждате тук е версията ми. Това е YouTubers Live, това е готина игра, че се ви кажа. Това така си е с поне 10 май места, които може да избереш. Сега да започнем новата си игра. Бла, така ще го скипнем. Може би ще гледали на някои хора видеоклиповете, но аз ще се път на тази игра. Никой друг не знам. Така, мъжки и женски. Аз разбира се, че са мъжки. Ако по-тече, не, ще съм и такъв, по-бел. Така, косата ми ще е така, харесва по-готино. Очи, тъпис. Не, мисля, че тъпис. Те съм секси. Така, тук. Устни. Какви са тия, бе? Ти много просто вече. Гледай любимите. Теб. Да. Без тия очертаници. След това съм леко по-братясъл. Така ще съм. Зелено. Шапка е такова, ще си сложа монстър. Горнище, какво горнище? Едно такова с червено. Така, нищо се облече, много яко е хора. И е това с него. Обувки. Таквис. Аз съм гангстър, вече, хора. Се те очува. Хора, аз съм гангстър. Така, готови сме. Първо начин ще си изберем това. То ми за най-такова. Имам само гейминг. Добре. Гейминг. Казвам Гафера БГ. Сега пак, аз те се казвам по принцип в моя канал, но другите, знаете другите това как се казват. Така, channel name. Гафера БГ. Пак също. Така, стартване. Тая готина игра е, много готина хора. Мога скоро да почна на други игри, като на... Не знам, но повече игри ще има. Моите хора наближава, наближава, но става след друг ден. Айде да зареждай по-бързо е. Че моята е кракнати за да имам клаго. Утре сутрин, вероятно. Може и да не кача тях тогава. Това е майката. Когато виждате, това е майката. След като иззнам, ще напрезак. Добре. Това съм аз. Принцип, това трябва съм аз. Според мене. Не знам, но аз съм тук, къде е велик. Имам си компютър и една игра. Добре, това трябва да е бутон. Бутон, обаче не знам кой. Ти готино. Мога да дабо? Мога да дабо. Зум. Зум как се прави? Така ли? Така. Това ще го сложи. Не. Добре, как се зумва? Как се зумва? Кажи ми как се зумва, ако можеш. Зум. Зум. Това. При мен нещо става. Чайте. Пак не става. Това е странно. Газ, хора. Това се казва газ, не можем да изпълним мисията. Изпълнихме move. Потом. Може би вече. Моля. Не. Иска да... оправи се хора. Така.
готово. Making видео. Go да... Кое? Ти. Компютър, нали? Ако не греша. Добре, мога ли малко по-бързо? Добре. Кое да цъкна? Кой да цъкна, хора? Селектив. Добре, да как да се започва видео? Хора, как се започва видео по дяволите? Мадафака. Добре. Но. Какво трябва да се мисли? Добре, цъкам това бутона на мишката. Не знам с кой бутон. С кой бутон пътявате? Бе, тук ми показва с какво е. Аз с нулата ли? Не. С О не е. Shift О не е. Хора, не знам какво е. Аха, еко, хора, намерихме го. Така, Chill Game, хора. Може при вас да лаги, например, лаги много. Че е 0 views. Добре. Много малко известно. Абе, какво се прави? Геймплей, старт видео. Сега, старт видео, не мога да гласна. Акти геймплей. Аха, сложи се. Сега, старт видео. Като трябва да сложим такви. Да. Скоро най-скоро ще си обновя компютъра за по-добри коментари и пари. Така. И конектия. И аз главни ли сме? Не. Да, ще с главни ще го напиша. Така. Чакайте да се пробърна на български и да си направите на главни. Епизода ви разбие. Така. Започваме да залепваме. И колко можем карта да сложим. Така. Първото. Имаме, бе. Супер. Те са само две. Не мога още едно. Войти. Не знам. Чайте, хора, да видим. Ето ще. Много лагва на мене, но не знам за вас. Уха. Трябва да си оправя чемпионите. Верно. Трябва да знае. Next. Така. Аз нямам начално ли, бе? Хора, имам един план. Това ще на първото. Да, така ще. Хоп, хоп. За може и двете да съвпаднат. Мога ли? Не. What? Добре. Сега ще сложим... Колко имам? 10. Не са много. Ще има заглавие. Ще има такова за по-хубаво качество. Така. Интересник. Хубаво. Рекорд. Търков. Аз сега играя, ли? Как няма да е рекорд. Нов лево на това, нов лево на това. Добре, добре. И качвай. Качвай са. Колко съм простени. Добре. Видеото, хора, много бързо се качва. Трябва да учим. Разбрах. Това е да учиш. Ама аз го нацнам. Аз го натискам. Стъди. Влез в това. Така, стъди. Няма трябва да съм близо до вратата.
Защото цъкаме, а пък нищо не става. Това е странно за мен. Тук да имаме доста пари за мене. Добре. Може ми... Какво? Open, телефона. Така е го телефона ми. Да го отворим. Шоп. Шопинг. Нека отиваме на шопинг. Тук си имам награда. Дайте я видим. 50 XP. Това не е много. За мен е. Мамо, как залагна? Аха. Ти за игра, нали? Да. Иска игра да си купим. То. Си изберем игра, хора. Имаме пари. Да видим коя е по принцип най-известната тук. Мисля си взема Counter-Strike. Не Counter-Strike, е една друга подобна. Но това е... Half-Life 2. Имало е тук. Добре. Купувай. 24 часа много е. Тук де сигурно ще е за секунди. Аз нямам пари. Така. Майка ми дойде. И защо? Но защо майка ми? Не съм учил, но аз например много ходих. Окей. Но аз много учих например. Така. Gameplay Games. Добре. Вау, имаме сабскрайбъри. Яви. Вай, много малко е ти тъп. Много малко сабскрайбърс. Ти гадно. Искам да си видя телефона. Така. Имаме приятели, приятелки. Но искам да влиза тук. На апс дата. Искам да видя теста. Кога е 20... той има доста време. Добре, трябва да учим и да работим. Така. Мисля да те да завъртя. Не, на обратно, модът са обратно. Така. Първо да уча, после тя работя. Че имаме нужда от много нова изконена пари за нов компютър и нови други такива неща. Пари ни дадоха от, знаете, видеоклипчето, но само 17 стотинки, което е адски малко. Добре, готино. Майко, не идвай при нас. Благодаря ти. Така, ворк. Да видим за колко време. Да, 4 часа не са много, а ето и за скулите имах кеф много. Здравословна кауза. Дай сега да отиваме да работим. Давай, докато лагиш. Не знам дали при вас ще лаги, но аз съм с 3 попаса, представете си. Пък не знае. Така, хора, мисля да отивам да спя. И да отивам да ям после. Че трябва да съм на фул, защото ще почваме видео. Готово сме. На първото ми видео чак толкова много 81 гледане. Не е много. Наистина не е много. Трябва ми доста. Study work. Яд. Да ядем, да порастем. Така. Имаме 8 нови карти. Да. Funny comment. Добре. Другата е Hello. Love Hello, да. Другата е Infinity Comment. Тъпти. Of Dix Comment. Top Sync Comment. Хава Готие. Не го знам как се чете. Последната Меркурий Лок. Вау. Има още една. Heavy Expansion.
Добре. Колко карти ще ми подредиш наред? Аре стига, моля са. Благодаря ти. Сега да почваме видео. Нема видеогейминг. С новата ми игра даже. Която е подобна на Counter-Strike. Имаме само геймплей. Така. Стартинг видео. Име. Чайте. Аха. Те са готин. Аз те го кръстих, не знам за вас как ще го предпочитате, но ще видим обаче на този епизод. Уха! В началото е годино. Имам само едно покос. Не знам, но какво да е? Ето ще. Тима Кев, вижте. Не се вижда името на това. Всъщност. Хопси, дупси. Ще има име. То пак ще сложим това, че не го знам, но май за да оправя това, а не за да ми оправя на моята камера. Но тях две трябва. Интересника, хора, интересника, вижте. Интересинг. Но това ще е много пари. Сигурен съм. Да, искам да вършваме. Така. Време да учим. Хора, време да учим. Много бързо, много скоро ще ни дойде теста, трябва да учим много хора, защото мамичка ще ни даде моней. Моней, както викат в културните държави, моней. Малко по-бързо, ако обичаш. Така, още един път учи. И после ще лягаш, ще спиш да правиш много видео. Да. Добре, отивай пак. Че доста трябва да се приготвим за теста. Пак съм за теста. Тъпти. Не съм прост. Добре, дайте да видим си коментс. Сигурно хейтърско. Добре, това е хейтър вече. Хора, едиктинга, наистина малко едиктинга, не го таков, но пресенил из ютубер и Батман, ти си Батман. Ти си женка. Ако можех да нали... тя има същите очи като твоите. Добре, това има доста субскрайбъра и гледания вече. Да, отивай да спиш. И да после да ядеш, да учиш. Не да учиш, да си на компютъра. Да ви кажа, ако имаме жестица на ако имаме жестица по теста, майка ще ни даде доста пари. Не $25, а повече. Така да видим много видео. Така, дай да видим. Това качило ли се? Тяма кефи. Защо? Може да се качи са. Какво? What the fuck? Трябва да се тук те забравих. Ново гейминг видео. То. Хора, ти ще е тъпо. Но ти ще записваме геймплей. Така. И нямаме нищо друго, трябва да се отмени първо от компютъра. За повече почитатели. То пък взе да ми крашни. Така. Взеха да ми убиват
Ти ще е епично. Айде по-бързичко. Мамичка идва май. Но тя лагна и спираше на едно място. Тоест първо ще сложим това. За жалост и тише. Да, хора, изнявайте, но само това ще е за това. Да, ти едва ли ще има нещо хубаво, но кратко видео. Само 10 ли ми даваш, ей? Добре, айде това ще е. И това. Да, хора, това ще е адски малко интересно. Това даже не е малко. Добре. Пак ще се нагледа хубаво. Хора, почти имаме 1000 субскрайбъра. Yes! О, бейбе, да! Трябва да учим. Имаме приятел. Мамичка не са... Тестът, верно! За тестът, май. Така, видим той какво иска. He gave make video for boy. Няма да си казваш. Добре, бе. Мама. Добре съм работил, но пак ще работим. И после ще хапнем. Огладняваме. $30 за 6. Ти много тъпо е. Нямам избор, хора, но аз трябват ми пари дълго. И качихме нов левел. Това е готино. Какво имаме? Чакай. Не пипай. Така. Какво е това? Кажи ми какво е. Моля се. Преди да дойди. Няма така. Добре, хора. Ти какво е? Кажи ми. Open. Нова геймплей игра. И това е готина. Вероятно известно. Добре. Отиваме да ядем и после да спим и правим геймплей на нея. Хора, мисля това за епизода, като свърша това геймплея на тази игра. Да, яш, докато спиш. Побързо, защото трябва да спим и да отиваме на училище и после геймплея, защото искаме шестица за теста. Ти ще е скоро, хора. Добре, няма свършила видеото. Ти ще е скоро. Но кога ще мога да взема билета? Кога ще мога? Това е просто парти, май. Ти за ютубери. Добре, ти ще готино. Искат геймплей на това, но сега на Xbox. На Xbox ли? На Xbox, да. Дайте да се видим. Не на Xbox, но на Xbox. Това е добре. Така, хора, отиваме на Work. Това. Хора, това ще е за епизода. Благодаря, че гледахте. Аз бях Гафера. Това беше YouTubers Life и чао!